Здравейте и добре дошли в нашия нов YouTube канал. Аз съм Йоана. Аз съм Богомил. Приятно ни е. Много ни е приятно. Това ще го такова, ще го преработам. Какво да кажа, да? Пусни го начало по-скоро. Що? Това ще го изрежа просто. Искаш и аз да почна. Почните я. Добре. Аз се представя. Здравейте. Здравейте. И добре дошли в нашия нов YouTube канал. Чисто нов канал. Аз съм Богомил. Аз съм Йоана, а това е малката Киара. Приятно ни е. Oh my god! Дето жена да кажеш с 2-3 думи, но с 2-3, не с повече. За какво става? Просто нали да не оттекчаваме хората още в началото. Какво ще могат да видят зрителите? Ще можете да видите в нашия YouTube канал много travel влогове, много интересни видеа, които са свързани с пътувания, природа, общо взето интересни локации, места. В контекста да вметна, че те първо ни предстои една много хубава дестинация, която е и далечна. Съвсем скоро. Ще можем да ви вземем с нас, да гледате всичко, което се случва. Как да ви вземем? Билети? Да можете да гледате всичко, което се случва. Съответно да ви кажем актуални цени, много готини вайрал места, които да посетите. Общо взето интересни неща, които предстои да видите, а как може да ги видите, когато се абонирате долу за канала ни с камбанката, за да може да следите всяко едно видео, което качваме и да сте първи, за да може да го гледате. Другото нещо, което ни предстои и което ще е много интересно, Какво ни предстои? нещо много готино, един анбоксинг на две неща. Тази така модерна българска дума. Unboxing. Да. На две доста яки неща, да, бих потвърдил. Които са доста разпознаваеми, доста интересни. И които ще спомогнат нашето ново начинание да ви държим в течение с най-новите локации, тенденции, готини неща, анбоксинги. Ще се постараем да има доста качествен звук, доста яки кадри, нали? Няма повече да издавам. Гледайте второто видео. Къде беше? Ето тук ще се покаже. Тук. Ето тук ще се покаже видеото, което ще гледате и ще ви бъде много, много интересно. Със сигурност да ви очакват доста яки неща. Две са на брой, подсказвам, които останете, гледайте и ще видите за какво става въпрос. За да може да останете и да видите първи, когато го качиме, абонирайте се. Абонирайте И сега се. може да гледате видеото. Чао!